гласували. Валя, проблем ли има с това? Съдееш, погледнеш ли само проблема в системата или в устройството? Да, бил там на история. Има проблем, стая. Ще го повторим пак. Ще пробваме, колеги. Ще гласуваме точката с дигане ръка. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма, въздържали се, няма 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проекто решението по точка 5 става наше решение. Шеста точка от дневния ред. Одобряване на проект за частично изменение на общия устройствен план на община Раднево за поземлен имот с идентификатор 20126.152 по кадастралната карта на землището на село Даскал Атанасов, община Раднево, област Стара Загора. Отсъствие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение и съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проект решение по точка 6 става наше решение. Седма точка от дневния ред. Даване на разрешение за изработване на проект за ПУП, парцеларен план за трасе за подземен ел кабел на външно ел захранване за присъединяване на обект ФЕЦ с инсталирана мощност 199,8 кВт ПУПИ 1-244 квартал 32 по плана на село Свободен през имот с идентификатор 65838.72.4 по кадастралната карта на землището на село Свободен, община Раднево и даване на предварително съгласие за право на прокарване и преминаване през общински имот. Отсъствие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение и съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проекто решението по точка 7 става наше решение. Точка 8 от дневния ред. Разходване на месечните обезщетения от отчисления за 2025 година по член 60 ал. 2, точка 1 и точка 2 и член 64 ал. 1 от Закона за управление на отпадъци чрез вътрешни компенсирани промени. Отсъствие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение и съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Който е съгласен с така предложения проект за решение да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проект решението по точка 8 става наше решение. Девета точка от дневния ред. Приемане на годишен план за развитие на младежта за 2025 година. Отсъствие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение и съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. С 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проекто решението по точка 9 става наше решение. 10 точка от дневния ред.
Приемане на доклад за дейността на местна комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни в община Раднево за 2024 година. Конституция нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам, който е съгласен, моля да гласува. Против? Въздържали се? Няма. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проект решението по точка 10 става наше решение. 11 точка от дневния ред. Кандидатстване на община Раднево с проектно предложение в основен ремонт на детска площадка с съоръжение за спорт в УПИ 1407 за зона отдих, спорт и развлечения в КОЛО, квартал 79 по плана на град Раднево за финансиране по стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 2023-2027 година. Интервенция П.Г.6 инвестиции в основни услуги и дребни по мащаби инфраструктури в селските райони. Конституция нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам, който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проект решението по точка 11 става наше решение. 12 точка от дневния ред. Изменение на решение номер 244 от 28 ноември 2024 година. Конституция нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Решението по тази точка с поименно гласуване. Борис Диможев. Валентин Георгиев Ангелов. Виктория Василева Василева. Георги Биев Георгиев. Денислав Георгиев Славов. Димитър Георгиев Стоев. Георги Георгиев Каличев. Евгений Димитров Даракчев. Живко Желязков Колев. Иван Тонев Величков. Ивко Станко Стоянов. Милко Тиен Георгиев. Мирослав Николаев Митев. Митко Венчев Кирилов. Тиен Желязков Тиен. Тиен Колев Колев. Илия Иванов Илиев за. С 12 гласа за, 4 против, 1 въздържали се. Проекто решението по точка 12 става наше решение. 13 точка от дневния ред. Предоставяне за безвъзмездно управление на помещения общинска собственост за нуждите на ЦСР и град Раднево. Конституция нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Гласуването по тази точка е поименно. Борис Диможев. Валентин Георгиев Ангелов. Виктория Василева Василева. Георги Биев Георгиев. Денислав Георгиев Славов. Димитър Георгиев Стоев. Георги Георгиев Каличев. Евгений Димитров Даракчев. Живко Желязков Колев. Иван Тонев Величков. Ивко Станко Стоянов. Милко Тиен Георгиев. Мирослав Николаев Митев. Митко Венчев Кирилов. Тиен Желязков Тиен. Тиен Колев Колев. Илия Иванов Илиев за. С 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проекто решението по точка 13 става наше решение. 14 точка от дневния ред. Продажба на УПИ 1 квартал 40 по действащия революционен план на село Боздоганово. Конституция нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Гласуването е поименно. Борис Диможев. Валентин Георгиев Ангелов. Виктория Василева Василева. Георги Биев Георгиев. Денислав Георгиев Славов. Димитър Георгиев Стоев. Георги Георгиев Калинчев. Евгений Димитров Даракчев. Живко Желязков Колев. Иван Тонев Величков. Ивко Станко Стоянов. Милко Тиен Георгиев. Мирослав Николаев Митев.
Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тенев, Тен Колев, Илия Иванов Илиев за. С 17 гласа за, против, въздържали се, проект решение по точка 14 става наше решение. 15 точка от дневния ред. Кандидатстване на община Раднево пред фонд социална закрила към Министерството на труда и социалната политика с проекта за купуване на оборудване и обзавеждане за нуждите на Център за социална рехабилитация и интеграция град Раднево. Отпустили нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. Не виждам, който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма, въздържали се няма. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проект решението по точка 15 става наше решение. 16 точка от дневния ред. Увеличаване числеността на персонала на общинско предприятие, комунална дейност и поддръжка на инфраструктурата. Относили нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. Не виждам, който е съгласен с така правилното предложение, моля да гласува. Против? Въздържали се? С 13 гласа за, 0 против, 4 въздържали се. Проекто решението по точка 16 става наше решение. 17 точка от дневния ред. Учредяване на право на изграждане на БККП ФУПИ 443 в квартал 12 корпорационния план на село Исмаилово. Постие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. Не виждам. Гласуването е поименно. Борис Диможев. Валентин Георгиев Вангел. Виктория Василева Василев. Георги Георгиев Георгиев. Денислав Георгиев Слав. Димитър Георгиев Стоев. Димитър Георгиев Калинчев. Евгений Димитров Дарчев. Живко Желязков Колев. Иван Тонев Величков. Ив Константов Стоянов. Милко Тенев Георгиев. Мирослав Николаев Митев. Митко Венчев Кирилов. Тен Желязков Тенев. Тен Колев. Илия Иванов Илиев за. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Коректно решението по точка 17 става наше решение. 18 точка от дневния ред. Обявяване на имоти общинска собственост в имоти частна общинска собственост, находящи се землището на село Овчарци. Отсъствие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. Не виждам. Гласуването е поименно. Борис Диможев. Валентин Георгиев Вангел. Виктория Василева Василева. Георги Георгиев Георгиев. Денислав Георгиев Слав. Димитър Георгиев Стоев. Димитър Георгиев Калинчев. Евгений Димитров Дарчев. Живко Желязков Колев. Иван Тонев Величков. Ив Константов Стоянов. Милко Тенев Георгиев. Мирослав Николаев Митев. Митко Венчев Кирилов. Тен Желязков Тенев. Тен Колев. Илия Иванов Илиев за. С 13 гласа за, 0 против, 0 въздържали се и 4 не гласуват. Проекто решението по точка 18 става наше решение. 19 точка от дневния ред. Продажба на поземлен имот 61 460.501.309 и поземлен имот 61 460.502.526 по кадастралната карта и кадастралния регистър на град Раднево. Стосuje нещо допълнително? Няма. Точката е две решения. Колеги, имате думата за мнение, съображение по предложения за проект на решение номер 1. Не виждам. Гласуването е поименно. Борис Диможев. Валентин Георгиев Вангел. Виктория Василева Василева. Георги Георгиев Георгиев. Денислав Георгиев Слав. Димитър Георгиев Стоев.
Евгений Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязков Колев, Иван Томев Величков, Ивко Станков Стоянов, Милко Тенев Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тенев, Тен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. С 13 гласа за, 4 против и 0 въздържали се, решение номер 1, точка 19, проект решение номер 1, точка 19 става наше решение. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение номер 2. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева, Георги Биев Георгиев, Димислав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Евгений Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станков Стоянов, Милко Тенев Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тенев, Тен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. С 13 гласа за, 4 против и 0 въздържали се, проект решение номер 2, точка 19 става наше решение. 20 точка от дневния ред. Продажба на поземни имоти 61460.504.333 и поземни имоти 61460.504.366 по кадастралната карта и кадастралния регистър на град Раднево. От вносителя нещо допълнително? Няма. Точката отново е с две решения. Колеги, имате думата за мнение съображения по предложения проект за решение номер 1. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева, Георги Биев Георгиев, Димислав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Евгений Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станков Стоянов, Милко Тенев Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тенев, Тен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. С 13 гласа за, 4 против и 0 въздържали се, проект решение номер 1 става наше решение. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение номер 2. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева, Георги Георгиев, Димислав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Евгений Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станков Стоянов, Милко Тенев Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тенев, Тен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. С 13 гласа за, 4 против и 0 въздържали се, проект решение номер 2 става наше решение. 21 точка от дневния ред. Даване на съгласие за отпускане на временен безлихвен заем във връзка с изпълнение на проект BG 05 SFPR 001.1.001.0001 Успех за теб, финансиран от програма Образование 2021-2027, съфинансиран от Европейския съюз, изпълняван от Основно училище Свети Кирил и Методий, село Сърдево. От слушателя нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам. По име на гласуване Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева, Георги Биев Георгиев, Димислав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Евгений Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязков Колев,
Иван Тоев Величков, Константин Стоянов, Милко Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Жаско Стенев, Тен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. С 11 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, проекто решението по точка 21 става наше решение. Втора точка. Даване на съгласие за отпускане на временен безлихвен заем във връзка с изпълнение на проект BG05 SFPR 001.001.001 успех за теб, финансиран от програма Образование 2021-2027, съфинансиран от Европейския съюз и проект BG05 SFPR 001.003.0001. Силен старт, финансиран от програма Образование 2021-2027, съфинансиран от Европейския съюз, изпълняване от основно училище Поп Минчо, село Клар, община Раднево. Усилие нещо допълнително? Няма. Колеги, тъй като точката е с две решения, имате думата за нея съображение по предложения проект за решение номер 1. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангел, Виктория Василева, Георги Динев Георгиев, Денислав Георгиев Слав, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Каличев, Евгений Димитров Дарачев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станко Стоянов, Милко Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тен Колев Илия Иванов Илиев за. С 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, проекто решение номер 1 става наше решение. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение номер 2. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева, Георги Динев Георгиев, Денислав Георгиев Слав, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Каличев, Евгений Димитров Дарачев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станко Стоянов, Милко Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тен Колев, Илия Иванов Илиев за. С 13 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, проекто решение номер 2 става наше решение. 23-та точка от дневния ред. Даване на съгласие за отпускане на временен безлихвен заем във връзка с изпълнение на проект BG05 SFPR 001.001.001. Успех за теб, финансиран от програма Образование 2021-2027 година, съфинансиран от Европейския съюз, изпълняван от второ основно училище Паисий Грендарски. Усилие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева, Георги Динев Георгиев, Денислав Георгиев Слав, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Каличев, Евгений Димитров Дарачев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станко Стоянов, Милко Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тен Желязков Тен Колев, Илия Иванов Илиев за. С 11 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, проекто решението по точка 23 става наше решение. 24-та точка от дневния ред. Даване на съгласие за отпускане на временен безлихвен заем във връзка с изпълнение на проект BG05 SFPR 001.001.001. Модернизиране на професионално оборудване и обучение, финансирано от програма Образование 2021-2027 година, съфинансирано от Европейския съюз, изпълняван от СУЛ Геомерия. Град Раднево. Усилие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение съображение по предложения проект за решение. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангел,
Виктория Василева Василева, Георги Биев Георгиев, Яслав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Калинчев, Евгений Тритов Даръчев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станко Стоянов, Милко Тиен Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Енчев Кирилов, Кен Желязков Тенев, Кен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. 16 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, 1 не гласува. Проекто решението по точка 24 става наше решение. 25-та точка от дневния ред. Даване на съгласие за отпускане на временен безлихвен заем във връзка с изпълнение на проект БГ 05 SFPR 001-003-003-0001. Силен старт, финансиран от програма Образование 2021-2027, съфинансиран от Европейския съюз, изпълняван от ВРБ детски заведения в град Раднево. Също нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. Не виждам. Борис Димов Женев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева, Георги Биев Георгиев, Яслав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Калинчев, Евгений Тритов Даръчев, Живко Желязков Колев, Иван Тонев Величков, Ивко Станко Стоянов, Милко Тиен Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Енчев Кирилов, Кен Желязков Тенев, Кен Колев Колев, Илия Иванов Илиев за. 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проекто решението по точка 25 става наше решение. 26-та точка от дневния ред. Определение на представител на Общински съвет Раднево в областния съвет за намаляване на риска от бедствия. Отсъствие нещо допълнително? Няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. От Комисията за бюджет и финанси. Заповядайте, господин Калинчев. Аз искам да кажа, че има предложение за господин Милко Георгиев в Комисията по бюджет и финанси. Добре, който е съгласен, има ли други предложения? Не виждам. Който е съгласен, господин Милко Георгиев да стане представител на Общински съвет в Комисията, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се няма. С 17 гласа за се приема. Преминаваме към гласуване на цялото предложение с направеното предложение за господин Георгиев да бъде представител. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се няма. С 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, решението по точка 26 става наше решение. 27 точка от дневния ред. Вземане на решение за членство в регионална асоциация на общини Тракия, избор на делегат и заместник делегат. Отсъствие нещо допълнително няма. Колеги, имате думата за мнение, съображения по предложения проект за решение. Искам да ви уведомя, че в две заповядайте, господин Калинчев. Аз да кажа за бюджет и финанси, че за делегат това предложение за господин Илиев, а за заместник делегат господин Евгений Даръчев. Благодаря. Заповядайте, господин Даръчев. Комисията по ТСО имаше предложение за заместник делегат да бъде Евгений Павлов. Благодаря. Други предложения? Заповядайте. Може да се добавя. Разбира се, че може. Колеги, в такъв случай имаме единствено остава предложението на Комисията по бюджет и финанси, тъй като господин Славов се подаде отвод, който е съгласен за делегат да бъде избран Илия Илиев за заместник делегат Евгений Даръчев, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се няма. С 17 гласа се приема. Сега преминаваме към гласуване на цялото предложение с направените предложения. Който е съгласен, моля да гласува. Извинявам се. Поименно гласуването. Борис Димов Женев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева,
Георги Миев Георгиев, Денислав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязко Колев, Иван Пънев Величков, Ивко Станков Стоянов, Милко Тиев Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тев Жасков Тенев, Тев Колев Колев и Емал Филиев за. 14 гласа за, 0 против и 3 въздържали се. Проекто решението по точка 27 става наше решение. 28 точка от дневния ред. Финансиране на местни дейности до приемане на бюджета на община Раднево за 2025 година. Отпустили нещо допълнително? Колеги, имате думата за ние съображения по предложения проект за решение. Не виждам. Борис Димов Желев, Валентин Георгиев Ангелов, Виктория Василева Василева, Георги Миев Георгиев, Денислав Георгиев Славов, Димитър Георгиев Стоев, Димитър Георгиев Калинчев, Евгений Димитров Даракчиев, Живко Желязко Колев, Иван Пънев Величков, Ивко Станков Стоянов, Милко Тиев Георгиев, Мирослав Николаев Митев, Митко Венчев Кирилов, Тев Желязков Тенев, Тев Колев Колев и Емал Филиев за. С 17 гласа за, 0 против, 0 въздържали се. Проекто решението по точка 28 става наше решение. Уважаеми дами и господа, поради изчерпване на дневния ред закривам днешното заседание на общинския съвет.